Това бе, слагай картинката. Трябва да снимам. Аз ще снимам до някъде, после тя правят резултатите, ще ви трябва да GSM-а. Не, аз ще снимам цялото. Чай, бе. Аз имам най-добрата камера, бе. Значи, оставила съм ви на вашата отговорност, сериозност и съвестно отношение, да си подготвите, да си намерите, да си го прочетете, да бъдете готови. Разбрах, че няма да възможност за емоция. Това е вашата презентация. Да, тяхната презентация. Разбираш ли? Ама госпожо, аз се с телефона, бе. Има ли този телефон, бе, от този телефон? Дали ти верни? Госпожо, али няма проблем. Добър ден, момчета! На вечерието на един от най-българските празници, Деня на народните будители, които от 1924 година се честват на 1 ноември, искам подобаващо днес да отбележим този празник като един урок по родолюбие, като един урок по българска история, по българска книжовност, по българска литература. Един урок, в който всички ние с вас ще покажем, че това да бъдем българи е най-важното нещо за нас. Защото ние преди човеци, първо човеци, след това сме българи. Достойни, заслужаващи да бъдем уважавани и почитани. Разделихме класа на групи. Имаше екипна работа, имаше индивидуална работа, имаше усилия, старания да намерите онзи текст, който да събуди вашата патриотична гордост и онези думи, които да ви накарат да се чувствате истински българи. И този час с вас, за да започнем днешната ни работа, предлагам да изгледаме двете презентации, които екипи са изготвили за вас и да продължим след това с стихотворенията, с текстовете, които вие сте избрали да представите. Нашите училищни художници индивидуално и съвместно са направили портрети на видни наши будители. Будител, кой ще каже какво разбира под тази дума? Будител. Будител. Идва от глагола будя, събуждам. Будители са всички онези българи, книжовници, революционери, борци за свобода, които със своя съзнателен живот, с делото си, неуморно работят за утвърждаване на българското съзнание, за придобиване на българската свобода, особено в епохата на Възраждането. И след това, за утвърждаване на вечните човешки ценности като свобода, справедливост, съзнателност, отговорност. И когато това се отнася не за отделния човек, а за цял един народ, тези хора дават най-скъпото живота си в името на тази висока национална цел – придобиване на свободата. Как мислите днес? Имаме ли в съвременния ни живот нужда от будители? Според вас.
Знаем колко превратна е била българската история. Знаем колко през какви перипетии е минала нашата историческа съдба. Всички онези, които в конкретен исторически момент са помагали да се не осъзнае народа и да се организира, за да се пребори за народната свобода, ги включваме в многобройната група на нашите народни будители. Но днес имаме ли ние нужда от съвременни будители? Дали сме свободни? Дали сме независими? Имаме ли нужда някой да ни събуди? От какво да ни събуди? В каква посока да тръгнем всички ние? Заедно и по-отделно. Как мислите, Слави? Госпожо, според мен има други будители, които да се събудят за да може да... не знам как да се борим за по-добра България. Какво разбираш ти под израза по-добра България? Щом ще трябва да се борим за по-добра България, значи има нещо, което лично на теб не ти допада, не ти харесва. Не е така, както трябва да бъде в твоята представа, в твоето съзнание. Какво е то? Примерно за главна неща, което касае много възрастните хора, това са пенсиите, които са мизерно ниски. Също минималната заплата в България също е прекалено ниска. Само преди няколко дни минахме през поредни парламентарни избори. Да. И какви разговори, в кавички, се провеждат между партийните централи, които те първо трябва да договарят нормално, законово правителство. Всеки отрича другия и се мисли, че е най-важния, че е най-силния, че е най-стабилния и че неговата програма е най-добрата. И никой не мисли за народа, за хората, за общността българи, които живеем в тази страна. Имаме нужда от толкова много неща, които за жалост не получаваме. Кажи, Алекс, искаш да споделиш? В момента в България хората, които имат власт и могат да променят нещо, гледат единствено собствените облаги и да взимат повече пари. И никой не го интересува за народа или това, което е добре за народа и за страната. Като цяло за България. Например, в България може да произвежда изключително много полезни неща. Нашата земя е богата с природни ресурси. Имаме трудолюбив народ, който би могъл, като бъде осъзнат и като бъде надъхан какво да произвежда, знае и как да го направи, и как да го продаде. И България би могла да бъде наистина една цъфтяща земя, в която всеки да иска да живее, а не огромна част от младите хора да напускат страната, за да търсят по-добър начин на живот в чужбина. Нещо, което не би трябвало, според мен, да се случва. В България е много плодородна и може да произвежда много неща, които в момента внасяме от чужбина, само защото на някому е по-изгодно за личните ни блага. Точно така. Добре, значи и днешното ни време се нуждае от своите будители. Иска ми се ние, вие и аз с вас да бъдем съвременните будители и да покажем какъв достоен за уважение и за световно признание нашия народ, нашите творци, нашите борци, които ние всички наричаме будители. Вашите съученици, Христо, помогнете ми, Самуил и Калоян Малаков направиха една великолепна презентация, само ще да я върна от начало, за да можем всички да се насладим на резултата на техния труд. Истинска книга българските будители. Христо, Самуил и Калоян Малаков. И първият будител, Христо, ти си.
На когото те са се аз съм справили. първи. Давай, Калояне. Бориси Хилендарски. Той е роден през 1722 година в региона на Банско. Завършава се през 1745 година в Хилендарския манастир. През 1758 година става таксидиот, където се запознава с исторически съчинения и средновековни източници за българската култура и история. След като се връща в Хилендарския манастир, той решава да напише книгата История славяно-българска през 1762 година и в Зооградския манастир написва историята на Паисий. Е значително важна за Пробуждането на националното ни съзнание. Нейното появяване на бял свят е всъщност началото на българското възраждане, като припомня значими исторически факти от миналото на българската държава и особено акцентира на византийското робство за 150 години, от което през 10-11 век е била нашата страна, и ентусиазма, с който братята Асен, Петър и Калоян вдигат на въстание българите и се освобождава България от робство, по този начин да вдъхне национално самочувствие на поробените българи вече в продължение на 400 години и те, по примера на своите предци, да се организират и да извоюват отново свободата си. Затова считаме, че история среднобългарска на Паисий Хилендарски бележи началото на нашето национално възраждане. Иван Минчо Вазов. Иван Вазов е роден на 9 юли 1890 година в Сопот и почива 22 септември 1921 година в София. Иван Вазов завършва... Всички знаем кой е Вазов. Нека да не четем. Нека да бъдем богати на оценка на Вазов. Кой за вас е Иван Вазов? Нека всеки лично да сподели. Той не е непознатия творец, с чиято биография и творчество за първи път се срещаме. Още от детската градина ние се докосваме до великолепните му стихове. Всеки един от вас е рецитирал великото стихотворение "Аз съм българче", така ли е? Да. Всеки е пял, задавал е чрез песента въпроса "Де е България?" и е отговарял за тази най-мила, най-скъпа за душата и сърцето на всички нас родина. И се кълнем да служим достойно на нея, да бъдем нейни достойни синове и дъщери. Така, за вас какво е Вазов? Ице? Учител, писател и патриарх на българската литература. Добре. Някой друг да сподели какво е за него Вазов? Калоян? За мен Вазов е най-великият български поет, някъде живял. Той е любител на природата. Точно така. И един от най-любимите ми стихотворения са написани от него. Чудесно. После ще ти... И ако искаш да споделиш, кои са тези любими стихотворения? Най-любимото ми е Костинския глупак, защото аз съм костенец. И както сме малки са ни карали да рецитираме това стихотворение. Помниш ли го още? Част? За последно го рецитирах преди 5 години, така че не си го спомням. Добре, няма да насилваме нещата. Нататък. Ето го гения на българската литература и на българската революция. Христо Ботев. Какво е Ботев за вас? Знаем за живота му, за делото му, за смъртта му, саможертвата. Познаваме немалка част от неговото, макар и малко обемно, изключително въздействащо поетическо творчество.
За вас какво е Ботев? Нека всеки за себе си да каже. Да излезем от клишето, да излезем от шаблона, с който се говори за тези велики наши творци, Вазов и Ботев. Какво е Ботев за вас? Стефчо, ще споделиш ли? За мен Ботев е един от най-достойните български националисти, някога живял. Той даже поставя родината пред семейството си даже. Точно така. За да може да се бори за родината. Кое за него е гениално? Кое е най-важното за него? Че, както и при Левски, така и при него, няма разминаване между думи и дела. Това, което изповядва Ботев, това, което написва на хартия, това, което публикува в своите статии, това, което разкрива като емоционално състояние и преживяване в стихотворенията си, това е и на дело. И в това е гениалността му. С най-простите човешки думи той разкрива своите най-съкровенни мечти и желания и избъдва своята молитва, когато повика родината, синовете си в борбата за национална свобода, той да бъде в първите редици и да отдаде живота си в тази борба. И ние знаем как личният пример на поета се осъществява. И когато той пише своето прощално писмо до съпругата си Венета и до няколкомесечната си дъщеря Иванка, от цяло сърце и душа споделя, че е щастлив, че неговата молитва се сбъдва. Подкрепи и мен ръката, та кога възстане роба, в редовете на борбата, да си найда и аз гроба. Ето това е същината на Ботевата молитва към Бога на разума. Не към онзи християнски Бог някъде там на небето. А истинският Бог за Ботев е Бога на разум. Нататък. Петър Хаджи Берович е роден около 1799 година в Котело и задушен на 21 март 1871 край град Кралево. Той в местното килийно училище и Елино българското училище в град Котел, а по-късно учител в много други училища. През 1824 с помощта на посетителя Антон Йованович издава доклад с различни положения и така наречения Ривен буквар Защото на корицата имало снимка на делфин. И оттам простичко и учителите, и учениците, които се обучават по този енциклопедичен учебник, наричат тази книжка Ривен буквар. С какво ще остане Петър Берон в нашата история, в вашето съзнание? С това, че той за първи път в българското възраждане, в периода на българското просвещение, издава във Виена Ривния буквар, за да може малките българчета, момиченци и момченца да получат достойно образование, за да бъдат умни, знаещи и можещи млади хора. Тези различни поучения са свързани не само с различните науки, но и с различните умения, които всяко едно подрастващо българче трябва да придобие по време на своето обучение. Специфичното на Ривния буквар е енциклопедичния му характер. Простичко, ясно, разбираемо и достъпно за малките умове на децата са обяснени важни науки, важни знания, които всеки един образован и интелигентен човек трябва да получи. Той е роден на 18 юли 1837 година в Карлово и обречен в София 18 февруари
73-та. Защо наричаме Васил Левски българския апостол? Заради голямата мрежа от освободителни комитети, които да създават. Движение на България. И още. Той пък е още по-всеотдаен на каузата за народна свобода. Всички лични средства, дори когато се е налагало да ползва обществени пари за лични нужди, примерно да си купи нови цървули, защото тези са се скъсали от ходене по села и градове, по пътищата на България, за да създава революционни комитети, или пък да си купи хляб, защото умира от глад, в своето малко тефтерче, което днес всеки може да види във военно-историческия музей, е записвал всички разходи, които е правил лично за себе си. Абсолютно си е забранявал да разполага за лични нужди с народните пари. Толкова висок морал, толкова честен, толкова достоен е бил нашия апостол. И понеже сам е вършил всичко, сам го е започнал, сам го е измислил, сам го е осъществил, народният гений го е определил като апостол на свободата. А великият български поет пък Иван Вазов в своята едноименна ода, първата творба от стихосбирката Епопея на забравените, сравнява скромния, всеотдаен характер и образ на нашия апостол на свободата не с кого да е, а със самия Исус Христос. И там, в тази ода, големия български поет сравнява безсилото, на което загива нашия борец за свобода, с Христовия кръст и утвърждава, че пътя през безсилото, който преминава, е най-краткият път към безсмъртието на героя. Това е презентацията на вашите съученици. Хареса ли ви? Да. Много. Нещо не става? Защо не става? Васил Крилов, роден на 21 юли 1789 в Карлово и починал 2 октомври 1947. Той завършва гимназия в Брашов и с негова помощ биват отворени много училища в България. Най-важното от които е Априлската гимназия в Габрово, защото това е първото училище, което класно училище на територията на България. Което изцяло е на български преподава. Не само на български се преподава, но и там това е началото на образователната система в България. Във всяко селище, към църквата, свещеника е отварял килийно училище, за да може българчетата да се научат само да четат, да пишат и да смятат. Ходили са година-две в тъй наречените килийни училища. А вече Априловската гимназия, това е едно по нов модел създадено класно училище, което започва от първи и завършва до 11 клас. И то е било по образец на европейската образователна система. И там, без да плащат, любознателните българчета са придобивали завидно за своето време образование. И до днес Априловската гимназия съществува в българската образователна система. Съвременната Априловска Габровска гимназия е наследник на някогашната гимназия, която Васил Априлов открива. О, будители народни, през 1924 година, когато с постановление на Министерството на просвещението бива обявен на 1 ноември по стар стил, на този ден се
празнувал празника на Свети Йоан Рилски. Днес Свети Йоан Рилски се празнува на 19 октомври, а някога 13 дни по-напред, по-назад във времето се е празнувал празника на Свети Йоан Рилски, който се счита от историческата наука за първия българин будител, който за първи път постави въпроса за духовната свобода на българина. Големия български композитор Добри Христов в чест на първото празнуване на Деня на будителите на 1 ноември създава химна на народните будители. И там текста и музиката са негови. Той възпява: о, будители народни, цял низ светли имена, чисти и сияйни, благородни, вие сте нашите знамена, нам за вечни времена. Ето виждате, преди 100 години създаден химна, колко актуално звучи и днес. Благодарим на тримата ваши съученици за великолепната. Още един екип има ваши приятели, които са направили Ясен Илиян и Калоян Младенов, които са направили презентация за Любен Каравелов и неговите творения. Той е другия голям будител от българското възраждане. Кой? Аз чакам. Давай. Биография. Любен Каравелов е роден на 7 ноември 1834 година в град Копривщица. Стани, Коса. Стани при ръцете някак, да не ти измалява. В град Копривщица в семейството на заможния бенефиция Стойчо Каравелов. Майка на Любен Каравелов е Неделя Доганова, произхождаща от знатния копривщински род Доганови, а по майчина линия от Чалокови. Семейството на Стойчо и Неделя има 7 деца. 4 момчета – Любен, Христо, Петко, Ирали и 3 момичета – Рада, Велика и Мария. Един от основателите на рода Каравелови има походка на Люшкана от бурното море Каравел и оттам Каравелата. И оттам произхожда тяхното фамилно име. Каравела, това е специален кораб, който се люшка по морските вълни. И оттам идва фамилното име на рода Каравелов. Мамино детенство. Това е една от най-известните му повести. Това е повест. Аз съм го направила. Повести, който описва живота в българското село и възпитава критика към консервативните, патриархални отношения в обществото. Сюжетът се съсредоточава върху майка, която разглезва детето си до такава степен, че той израства като егоистичен и неспособен човек. Даже открадва парите на баща си заради покачи за глупави неща. Българи в старо време. Това е една от най-хубавите творби на Каравелов. Ти ли си Илиян? Ама беше написал България от старо време. Аз редактирах. Така? Не съм. Добре. Повестта е една от най-популярните в България български литература и се описва патриархалния начин на живот в българското село. Каравелов с много хумор изобразява живота на двама приятели, Хаджи Генчо и дядо Ливен, които въпреки различията си остават верни на традиции. Хаджи Ничо. Това е една негова друга сатирична
която критикува древността и моралната деградация на определените слоеве в българското общество. Хаджи Ничо, главният герой, е типичен представител на самонадеяността и глуповатите хора, които се стремят към власт без никакви реални заслуги. Аз се сега. Така, теория на прогреса е философско есе, в което Каравелов излага своите възгледи за общественото развитие по това време, за ролята на науката и просветата към прогреса във всички части от живота. Освен това, творбата е и част от усилията му, за да разшири политическата и културната позиция на българите по време на Възраждането и да получи своето самочувствие. За да повдигне и националното им самочувствие, за да ги образова и за да ги направи сериозни, свободомислещи, прогресивни. Така, Хубава си моя горо е една елегия на Любен Каравелов. Тя била написана малко преди Априлското въстание през 1875 година и до ден днешен служи за доказателство за силата на духа по време на това време и колко готови са българите за освобождение. Точно така, родена от носталгията. Знаете, Копривщица се намира между Средна гора и Стара планина. И там е много красива е природата, много жизнени и устойчиви на всякакви катаклизми и противоречия са хората, които населяват точно тази земя между Стара планина и Средна гора. И красотата на българската природа, която е изначална. Ние знаем, че Балкана, както е древното име на Стара планина, дава името на целия полуостров. И гората като символ на живота винаги е присъствала в съзнанието, в усещането на Любен Каравелов за човешко достоинство и българска принадлежност. И понеже голяма част от своя живот той прекарва в изгнание, носталгията по родината, по родната природа, по Копривщица, по дома, по семейството, ражда тази великолепна елегия, в която той изплаква не само любовта към българската природа, към българската гора, но изплаква и болката си, че е далеч. Една великолепна песен, която ако камо я има на запис, накрая ще я изпеем всички заедно. Имаш ли я на запис? Хубава си моя Бог. Мога да. Добре. Нататък? Иначе още малко само. Това са източниците, които сте използвали. Изминалия беше интересен факт, Добре. че за първи път тя бива публикувана в създаденото с негови средства списание Знание, но и остава по формата на стихотворение до началото на 20 век, но и след това се превръща в Никой песен. не знае кой е автора на мелодията на тази песен. Тя битува в националното ни българско съзнание като песен. И единици, много малко хора знаят, че автор на текста на тази песен е не кой да е точно Любен Каравелов. Хубава си, моя горо, ми лишиш на младост, но вселяваш в сърцето само скръб и жалост. Ето така започва Каравеловата. Благодарим и на тези наши приятели за великолепно свършената работа. И сега идва хубавата част от днешния урок по родолюбие. Аз така си го кръстих в моето съзнание. Урок по родолюбие. Нека всеки микрофона, който Камо е донесъл, да сподели с нас онази творба от конкретен автор,
която най-много го е развълнувала и която наистина го кара да се чувства горд, че е българин. Защото, приемайки, както и Слави и Алекс казаха, необходимостта да станем съвременни родители, преди всичко друго ние трябва да бъдем българи, за да съхраним, да възродим, отново да създадем онзи висок български дух, който да ни кара да се гордеем, че сме българи. Кой започва? Алекс, ти какво си ни подготвил за днес? Знам? Добре, ще ти дам време. Тоне, имаш думата. Моля. Микрофона, Тоне, камо, можеш да го вдигнеш малко или той да го държи. Аз съм приготвил така, напощавам това. Не плачи, майко, не тъжи, че станах аз и хайдути. Хайдути, майкото удобни, от тебе клета оставих за първо чело да жалиш. Но кълни, майко, проклинай, тази турска черна прокуда, дето нас млади пропъди по тази тежка чужбина. Да ходим, да се скитаме, немили, тлечени драги. Аз зная, майко, мил съм ти, че може млад да закина. А утре като премина през тиха бяла дума. Но кажи какво да правя, като мене, като ме си майко родила. Като ме си майко родила си сърце мъжко и юнашко. То сърце майко не трае да гледа турчинче басни над бащино ми огнище. Там, дето аз съм пораснал, първо мляко засукал. Там, дето либе хубаво, черни си очи вдигаше. И с она тиха усмивка, скръбно ги сърце впиеше. Там, дето баща и братя черни чернят за мене. Ах, мале майко юнашка, прости ме вече, прощавай. Аз вече пушка на рами и на глас тичам народен, срещу врагът си безверен. Там аз за мило, за драго, за теб, за баща, за братя. За него ще се залюбя, пък каквото сами разкажа. И честа майко юнашка. Достатъчно. Знаем колко е дълго това стихотворение. Знаем цялата тази първа уводна част на творбата на Ботев. Разкрива мотивите, нагласите на лирическия герой да стане виновник. Благодаря ти, Алекс. Следващия. Ставате, няма да ви поканвам. Ставате, знаете си, кой след това следва. Аз сега ще ви... Така, сега ще ви прочета Станистен Юнак Балканския. По-близо, лапливо. Така, добре ли се чува сега? Да. Не, по-близо към устата. Още ето така, достатъчно. Така, добре? Да. Добре. Сега ще ви прочета Станистен Юнак Балканския на Добри Кимтов. Станистен Юнак Балкански, от сън дълбок се събуди, срещу народа от отомански ти българите победи, че сълзи кървави пролива в робско мили наш народ. Високо той ръце простира да го избави вишния Бог. И тъй ние много претърпяхме, но стига толкова да търпим, да бъдем пак каквито бяхме и в свинца да се изтребим. До кога, братя, да се губим? Защо да не се съберем? Така ли вечно ще се трудим и в робство свинца да измерем? Я вижте, братя, погледнете на ближните нам племена. От тях добър пример вземете как си прославят имената. Станете, братя, вие станете. Начало покажете вие. И сабите си запашете и помощ ще ви се яви. На помощ сърби и черногорци с радост ще се затекат, а и от север храбри руси този час ще се появят. Докъде е мъничка земята, елате да се съберем, с крака да изтрошим главата, свободни да се назовем.
Да стане лева наш балкански, от него вятър да повей. Да поумесят отомански под тъмен облак затъмней. Да си развием знамената, да светне нашата земя. Да си прославим ината, да гинат турските племена. Давайте. Следващия. Насен Киси. Той е с картинката. С рисунката. Седми. Виктор е ти си. Виктор снима. След това. Камо. Или ти най-накрая, и всички ще пеем. Ники, де е България? Силно. Запей. Не го е Питат ли ме де зората ме огрява първи път? Питат ли ме де зората ме огрява първи път? Питат ли ме де земята, що най-добия на света? Там аз ще отговоря. Де се бери Дунав лей. Де от изток Черно море. Искате ли да изпеем тази песен великолепна? Давай, Слави, ти си може. Грижата моя мило отечество. По-близо микрофона в устата. Обичам те, моя мило отечество.
Обичам твоите Балкани, гори, сипей, скали и техните бистри и студени извори. Обичам те, мой мили крайо. Обичам те от всичката си душа и сърце, ако ти е да си обречен на тежки страдания и неволи. Всичко, щото останало до сега в моята осиротяла душа, добро и свято, всичко е твое. Ти си оная благословена земя, която цъфти, която е пълна с нежност, с сияние и величие. Следователно ти си ме научил да обичам и да плачем на всяко едно човешко нещастие. А това е вече много за един човек. И до сега още чувствам възрождението на твоя миризлив зеленчук. В смисъл ароматен. Някога такъв е бил езика. Който спълва всичкото пространство, на която страна и да хвърли човек окото си. Аз и сега да чуя песента на славите и чуроликането на рафтовиците. Най-после аз и до сега слушам крехкия глас на българското момиченце, което мете двора си с бърсалката и пее си своята народна песничка. Черней, Горо, черней, душе, двама да чернеем, виждали сте, Горо, аз за първо видя. Аз съм подготвил послание на Христо Ботев към Паисий Хилендарски. Святи Владико, Святи Владико, пастир народен, днес тебе песен пея за слава и казвам, Отче, ти си достоен, не за епархия, за държава, но като човек религиозен искам да зная, ще знаем двама. Де е и нашият попец Попен, в черковата или в хамама? Защото, Отче, в село приказват, че в ескиза храм, кога си ходил, дърволи, попли, това не знаят, на барите си го ушо попли. Айде 23-ти да казват, Айде 24-ти. Имаш Хубава си, моя Горо, мириш на младост, но се лягаш в сърцата ни и само скърб и жалост. Който веднъж те погледа, той вечно жалее, че не може по твоите сенки да изслее. Ако муто стане нужда вече да остави, той не може, дорде е жив, да те заборави. Хубава си, моя Горо, миришеш на младост, но се лягаш в сърцата ни и само скърб и жалост. Твоите буки и дъбови, твоите шуми гъсти, и светята и водите, агнетата тлъст, и пожурът и тръвите, и твоята прохлада. Всичко казвам понякога, като бършун пада. На сърцето, което е всякога готово, го плаче, кога види в природата нова, кога види как пролета старостта изпраща и под студа и под снега живот се заплаща. Да, аз си направих така да кажа. Камо, кажи харту. Харту. Ще се включим ли?
Писай Родя. Писай Родя. Тази песен е посветена на друг голям национален герой, капитан Петко Войвода, който е участвал в националната освободителна борба и след това се включва в изграждането на свободна България след освобождението, като с всичко, че му помага. Петко капитанине, Петко Гласай, Петко, от свака пусто хайдувство, на майка писай Родяло. Майка се събира, на майката се събира. Хубаве, вода се събира. Гърбави се забравяме, юначки води следваме. Пустиха и до тук. Петко капитанине, Петко командир. От свака пусто хайдувство, на майка писай Родя. Петко капитанине, Петко командир. От свака пусто хайдувство, на майка писай Родя. Петко капитанине, Петко командир. От свака пусто хайдувство, на майка писай Родя. Петко командир. Петко командир. Истинска гордост е за един учител като мен и ваш класен ръководител да има такива момчета, толкова отдадени на задачата, на каузата, да носим България в сърцата си и да се гордеем, че сме българи. Този днешен час урок по родолюбие ме изпълва с усещането, че дните ни не минават на празно, а точно обратното, че има смисъл във всичко, което правим заедно. Продължавайте да бъдете горди българи
и да носите в сърцата си гълъбът, тази наша прекрасна България. Още веднъж ви благодаря за всичко, което направихме заедно с вас. Пауза.